na padnou. Na muškou ruský žal. No dědo neuměl. Nu se apese un capul de comar. Părnă se i s-a mă izbrela o mar. La prate si Ето виждате ли този огън? Това е огъня в сърцата ни. Защото сме оптимисти, защото вярваме, че ни чакат хубави дни и хубаво бъдеще. Затова загинаха редица наши скъпи хора. Утре 2 юни. Прочитаме Ботевите четници и самия Ботев и неговите другари, които загинаха. И това е символ на саможертвата, която нашите деди направиха за нас. Дядо ми разказва за втората си рана. Получил я Балканската война. От всякъде го ставили шакал и късали парчета. Кървава земя.
prieteni. Ще се видим пак. Ще се видим пак. Благодаря ви. Благодаря ви от името на тази група и на тези чудесни музиканти. Пешето, Любо, Георги, Венци. И отново за всички малки и големи деца, защото е празника на децата. Bye.
проблема беше това. А сега групата Таралеща ще направи още по-голям този празник. Довиждане! До ще държи на печени чушки! Три, четири, по-хо!